your tribe, but we didn't get too far. Girl, only if we both knew, we let it go too soon. These feelings I can't remove. Айде, Кора, да видим какво. Не обяд, вижте, Кора! Мале! Как пари! Мале, мале! Искаш да е невероятно. Уникално бе, хора! Мама е хепи! Майката на племето е много хепи днес. Уникално се чувствам. Наистина този ден ще остане един от най-незабравимите тук в Survivor. Искам да ви кажа, че откакто съм в обединеното племе, на мен ми върви на купони и на маси вече. I should have turned right. Sometimes I sleep all day. I stay up all night. Наслаждам се на този прекрасен момент. Аз даже нямам сила да говоря. Вие си говорите, аз няма да се наслаждавам. Да, много яко. Тугните, в които печелиш награда, всъщност имат много по-голяма стойност, защото когато си лишен от всичко и си на безлюден остров, и когато получиш нещо, без значение какво е то, просто успяш да му се насладиш по истински начин, да го оцениш. И днес от тези дни, които просто ще помня винаги, и много, много благодаря на Дани, че ми подари този ден. Ало, ето го десерта. Е, да бе! И десерт ли имаме? Това е това нещо, хора? Кво е това? Оле-ле! Леле! Хора! Уникално! Грасиас, амиго! Имаме сладко да се подсилиме за имунитета. Чувствам прекрасно от деня си и от наградата, която беше на цената на две уши и два палеца, които не мога да използвам в момента. Все още изравнявам напрежението. И кафе! Браво! Йее! Еспресо! Е, са обратното! Личният имунитет, гледай какво става! Всички ще са на кокоси тук, баржоли, експресота. Мале, мале. Това е. Ми хора? Това е кафе. Не, аз... Кафе ли? Кафе е кафе. Айде на здраве това! Живеем Survivor! Много също слива! Аз със сладкото ще го хапна. Чирс! Дзън! На здраве, но аз със сладкото. Дзън! Аз ви предлагам... Изпивам последната глътка сок. Насладихме се на... Последната глътка вода. Да, една глътка водичка. Да се връщаме в реалността, да видим кой ще се сбие за имунитета. Пожелавам се да ни е много готова на играта, да е нашата игра. И... Аз също. Благодаря ви, хора. Айде. Тръгваме. Ами, тръгваме. Не искаш с мен. Благодарен съм за днешния ден и всичко, което изживях през него. Но съм абсолютно готов и с много голямо желание да се върна в играта и да изиграя до там, до което ми е писано.